В името на драгоценното ни отечество е мотото на гостуващата в Регионалния исторически музей изложба. Поводът е 175 години от рождението на войводите Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Експонатите представят създаването и дейността на Обединената чета през 1868. Посетителите могат да видят лицата на нейните идеолози и редица документални свидетелства. Показваме и нашата сливенска баба Тонка, ако можем така да кажем. Това е Хаджи Маринка, майка на Хаджи Димитър, която през тази година дава две свидни жертви, двама свои сина в името на драгоценното отечество. Това е Хаджи Димитър, но в четата е и нейния син Тодор, който е ранен в едно от сраженията и след това, за съжаление, предаден от българите. Очаква се изложбата да предизвика интерес към къщата музей Хаджи Димитър в Сливен и родното място на другия войвода, елховското село Стефан Караджово. След Русе тя ще отпътува за Велико Търново.